Три, две, едно, старт! Да бягаш не от себе си, а към цел. Да покажеш, че можеш, независимо каква възможност имаш. Това показаха стотици хора в съботния ден, които се събраха на благотворителния маратон Run Together. Идеята до всеки участник да застане човек с увреждане и да надбягат заедно границите, които им отнемат равния достъп до заобикалящата среда. В България инициативата се провежда за първи път, а нейният произход идва от Тайланд. Първата година, когато се организира Run Together в Тайланд, събитието се посещава от около 1000 души, като по-малко от половината от тях са хора с увреждания. В момента, последната година, Run Together Тайланд събира 4000 души. Надявам се един ден и България да постигнем тези резултати, за да може хората с различни възможности да излезнат от тях, да заявят пред обществото аз съм, аз мога. Участниците се включиха в бягане с различни дължини, но с еднаква кауза – да покажат на онези, които се страхуват, че могат и да променят нагласите в обществото. Какво е нужно един човек с увреждане, за да пробяга маратон? Воля, приятели. Какво бихте казали на хора, които са с увреждане, но не се осмеляват да бъдат като вас? Ами това е, може би, най-лошото, което може да направи човек в тази ситуация, да се затвори вкъщи, да не излиза. Има много хора като нас. Има къде да спортуват, има с кой да спортува, има кой да помогне за всичко. За да подкрепят събитието в маратона се включиха известни спортисти, актьори и модели. Популярният фитнес инструктор Лазар Радков казва, че не е важно колко добре си подготвен да тичаш, а колко силно го искаш. Човек трябва да бъде промяната, която иска да види в света. Какво искате да промените вие? Искам просто да покажа, че всеки един човек, независимо в каква форма е, независимо колко лоша му е техниката на бягане, защото едва ли ще има хора с по-лоша техника от моята. Но ако вярва в нещо, ако смята, че нещо трябва да бъде обърнато внимание, трябва да се промени, той може да помогне, може да допренесе, дори със самото си участие, самото си присъствие. Средствата от дарените билети за маратона ще помогнат за създаването на адаптиран младежки кариерен център за хора с различни възможности. Събитието е под патронажа на президента Румен Радев и Столична община.